Добро утро от местността Паниците. Днес ще направим един поход до райското пръскало. Ще видим дали е пресъхнало. С бат Тенчо тръгваме 8:45 и ще видим за колко време ще стигнем догоре, така че останете до края да видим дали е пресъхнало райското пръскало. И това е самото начало на пътеката нагоре. Доста е стръмничко и тежичко, така че започва нашето изкачване. Ето, хората тук са оставили тояшки, някой ако иска, за да ги използва. Почва катеренето, ще видим колко време и колко е трудно. На този поход в началото и в края е най-трудно. В началото е по-стръмничко, около 7-8 минути и след това вече става по-полегато. Ето, навсякъде има табелки. Продължаваме надясно и държим бяло-синята маркировка. Нагоре. Тук има едно последно изкачване и вече трябва да сме наистина на равното. Вече сме на равното. За 12 минути изкачихме стръмното. И ето, тук вече стигнахме на равното и тръгваме нагоре. Тук може да се снимате. Цялото разстояние е около 12 км в посока. Тези елевации изкачваме от 860, около качваме до 1500 метра надморска височина. Вече тук сме на равното. 35 минути. Има 3 изкачвания, които наистина не са много леки. Да знаете, трудно е за деца. Особено ако са много малки и не са подготвени. Не подценявайте райското пръскало. Не е много лесно, средно бих казал. Така че ще се включим пак. Вече тук сме на равното. Ще ви снимам след малко, има една кафе машина. Оттам може да си вземете някакви неща и да почините. И ето тук вече на точно 1 час има къде да пиете по едно кафе и да се почините, ако сте изморени. И тук на дясно се вижда зимната пътека за връх Ботев. Ето тук има едно кученце и бат Тенчо ще му даде водичка, ще го нахрани. Явно е някакво овчарско. И така, ето тук е кафе машината, с нея може да плащате с карта или да видим какво има. Има за пиене, има за хапване, така че супер! Не чупете и пазете машините. И от тук нагоре е зимната пътека за връх Ботев. До хижа Рай ни остават 8 фута. Така че тук минаваме през едно стадо овце. Много са овцете наистина. Доста овце. И там горе се вижда райско пръскало. Минахме през кучетата. Бат Тенчо, даже вървят след нас. Са гладни явно още. Харесаха им круасаните. Каквото има, това извадихме. И тук вече сме на самата гледка. Брутална. Много е красиво. Няма да ви лъжа. И тук вече тръгваме надолу. Странично се минава от самите пейчици. Ще спуснем и ще отидем на другите пейки. И вече вървим час и половина, 5 км. И сега ще седем тук на едни пейчици, ще ви покажа къде може да хапнете. Има страхотна гледка. Ще вдигна дрона да видим какво ще снимам. Ето тук виждате и катарите, с които качват нагоре храна и някакви други неща. И сега ще хапнем, който каквото се носи. Виждате гледката зад мене. Брутално е.
И ето тръгнахме пак. Преоблякахме се, че бяхме мокри. Хапнахме за 5-6 минути и тръгваме. Часът е 10:30. Надявам се 12:30 да сме горе. Най-лошия случай. Батенко, ще трябва ли за почивка? После пак? Гората няма. Вече е последно. Една почивка ще се направим, вече починем горе сигурно. Ще ви снимам, ще хапнем каквото има. Надявам се да са сготвили. Бобчи и цедено мляко с боровинки. Добре. Сега ще ви снимам напред. Не е лесно. Не е лесно прехода. Но се избута. Батенчо, кажи къде си видяла мечка. Добре. Продължаваме пътеката. Дано днес да нямаме късмет да не видим. Дано да видим. Да? Да. С малкото меченце. А с малко меченце? Добре, там ще разкажеш повече. И така вече сме в гората. Тук вече е сянка. Много е добре. Малко е хлъзгал, така че трябва да се с подходящи обувки за тази цел. Ето сега ще ви обърна. Ето. Това е в гората. Трябва да внимавате да се носите щеки. Аз не ги взех моите, защото не ми са мъкнаха и щеки. От тук минават и катърици, които качват нагоре храна. И ще видим какво има горе на хижата. Някой боб бира, ето. Пак шишета, всеки се фърля бокуците. И сега ще ги вземем. Или навръщане ли ще ги вземем? Ще оберем навръщане бокуците. Това е. Нямаме думи. Ето това тенчето си носи чантичка, събираме си бокуците и долу си ги фърлим в кошовица. Толкова ли е трудно, не мога да разбера. Толкова ли е трудно, не мога да разбера. И ето тук стигнахме до една чешмичка, от която тече вода. Тук конеци сигурно спират да пият водичка. Чакайте да я опитаме. Студена водичка. Айде, продължаваме нагоре. Да видим още колко време имаме. Пътят е такъв. Тук почваме леко изкачване. Нагоре. Сигурно няма да е лесно. Но няма как. Трябва да се изкачва. И ето тук стигнахме едно ручейче, което слиза отгоре, ама едва ли от райското пръскало. Тук някой може да се направи баня. Аз бих влезал, но нямам кърпа да се избърша. Кръвста. Сега ще изсинем нагоре. Продължаваме от тук нагоре. Тук има едно ручейче. Ето има и табелка за нагоре. Тук има паметник на едно момче, което е починало при някакъв зимен преход. Младо момче. Така че пазете се. Зимата е доста опасна. Почваме от тук нагоре и ще се включим от трудната част, която е последна част до хижа Рай и оттам до райското пръскало. Времето е много приятно в гората. Вече сме на 7 км.
И тук вече сме в гората. Започва изкачването. Може би последното изкачване. Тенчо, от тук ли почваме изкачването? И от тук може би 20 минути до хижата. 2 часа и половина. 7 км и 600 метра. Денелация 600 метра. Ето и тук вече се вижда края, излизаме. Горе-долу го взимахме за 20-25 минути последния спусък, който е от серпентини, така че сега ще ви снимаме и самата хижа. Не беше лесно, но беше кратичко. Вече сме горе, както виждате, райската представа. Км 600, почти 800 метра денелация, 3 часа. Това е прекрасно. 60 Искам само да кажа, че днес е сряда и не срещнахме много хора. Може би 5-6 човека срещнахме само. И така, спокойно е. Не срещнахме мечки. Сега ще снимаме самата хижа. Ето. Като гледам, няма никой. В принцип събота неделя е пълно с хора. Няма никой. Няма никой. Що така? Не знам. Къде са хората? Ето и нагоре. Ето идват и катърчета и те на нас стигнаха. Вече сме тук на хижата. Сега ще хапнем и ще си починем. Ще пратя дрона да видим дали има вода горе или няма. И сега се качваме до райското пръскало да видим въобще даже дали има вода. Даже някакъв човек се връща оттам. И както виждате, това е етапата на вода. 30 минути изкачваме. Тук и виждате едно параклище, който иска може да запали една свещ, сигурно отворена. Има водичка, течаща. После ще се спрем на връщане. Сега от тук нагоре. И ето вече сме почти горе. Както виждате. Няма има леската. Вече сме на райското пръскало. Както виждате, през септември има вода. Ще зумна, малко залетавам. Ето.
Вече тръгнахме надолу с Мартенчо. Спускането също толкова не е лесно, така че трябва да внимавате, защото се хлъзга. И така, ще видим за колко време ще слезем и ще се видим долу. Да направим равносметка за целия преход. И ето тук виждате още една почватка, която някой момче е починало. 51 набор, 23-та година е починало. По някакъв начин явно не знам кое е станало, така че ще да почини. Ето както виждате, катърите правят втори курс пак нагоре и карат храна за хижата. Това е. Остана още около 1 час. Да знаете, литър и половина вода не стига до никъде. Трябва да се взимате малко повече вода. Тъкмо ми свърши литър и половина и бях си взимал една кола без захар и това са 2 литра. И взимайте си поне 2 литра вода. Ай, ще се видим долу. И така, завършвам нашето приключение с 21 км и 600 метра. Това е до Райски пръстал. 7 часа и 30. Обаче мисля, че като спра часовника ще ми даде цялото време. Значи не. Толкова е. 7 часа и 35 минути. Благодаря ви, че гледахте. Абонирайте се, защото много от хората, които гледат моите видеа, не са абонирани. Така че абонирайте се, за да може да виждате следващите видеа, които следващото видео ще е от хижа Плевен до Връх Ботев. Официално.